Цената на среброто ще поскъпне 15 пъти идните години. Това са думи на Ерик Спрот, Майк Малони, Питър Шиф, Джеф Кларк и много други от най-уважаваните експерти в света на металите. Среброто изпреварва златото тази година. То е на най-високата си стойност от 15 години насам и потенциала наистина е огромен. Нека да споделя с вас факти, които до момента не сте чували или виждали. Най-големият бич пазар на сребро в историята започва през 1970 година и продължава до 80-та. На следващата графика са наложени два периода. Точно този е рекорден бичи пазар спрямо днешният скок в цената. В синьо е периода от преди 50 години, а в бяло е периода от 99-та до днес. По време на първата инфлационна вълна от 70-те години до 74-та среброто има огромен скок. Същото нещо се наблюдава и през 2011 година, когато цената на среброто скача до $48. Впоследствие цените виждате как спадат, но в края на 70-те години виждаме ново ниво на инфлация и цените скачат от $6.76 до почти $50. Днес цената е около $38. И ако се случи същата експлозия, породена от нова инфлационна вълна, като тази през 22 и 23, и цената на среброто продължи да следва траекторията си от 70-те години, това ще ни даде цена на среброто от стотици долари за унция. Не казвам, че ще се случи, но много други експерти го очакват. Среброто е изключително волатилно и дори да се случи, е важно да знаем, че след подобен период на скок, после ще има много сериозна корекция. Заради това се абонирайте за канала, ако оценявате подобна информация и целите да сте по-добре позиционирани идните години. Лично съм по-голям фен на фундаменталният анализ спрямо техническият, но в случай, че говорим за нещо, което е дълго очаквано от десетилетия и е базирано на един много доказан индикатор, е важно то да бъде упоменато. Но преди това искам да ви споделя, че подготвих напълно безплатен доклад за сребърните монети. Кои са топ монетите, какви са техните специфики, за какво да внимавате. Изтеглете го напълно безплатно отдолу в описанието или цъкнете най-горният коментар под видеото. Обещавам ви, ще ви е много полезен. На екрана сега виждате 50 годишната тенденция, която се образува в графиката на среброто, наречена Cup and Handle. Това е техническият индикатор, т.е. чашка и дръжка. От 1980, когато среброто удря своят пик, виждаме сериозен спад, който спад в последствие е последван отново от пик през 2011 година, когато цената отново удря $50 за унция. Това се нарича къп формацията, т.е. чашката. През 2011 година виждаме нов спад, който образува дръжката или казано the handle на английски. И това, което трябва да се случи на база на този индикатор, е, че цената на среброто задминали $50, а в момента сме малко под 40, то може да видим изключително рязко изхвърчане до 70, 80 или дори $100 в рамките на седмици или няколко кратки месеца. Ако се чудите как да купувате сребро на евтини цени, това може да стане чрез topgold.bg. Към днешна дата те имат най-добрите цени в България и на злато, и на сребро, и на платина. И говоря за много по-ниски цени на сребро и на останалите метали. Те не ви товарят с допълнителни комисионни, на каквато цена купите, на такава може да продадете златото си. За първи път има подобна възможност в България. Също така, те имат офис в центъра на София и правят доставки за един ден в цялата страна. Може да отидете на място, може и да звъннете за безплатна консултация по телефона им. Влезте в topgold.bg сайта, кажете, че идвате от Инвестклуб и ще получите още по-добри условия. Кажете вече не на високите такси за метали в България. Не бързайте, а направете умното действие. Сравнете цените им с другите играчи на пазара. Сами ще видите кое е по-добре за вас. Връщайки се на темата с среброто. Важно е да знаете, че среброто е корелационно с златото, но често има забавене, т.е. първо е движението на златото и после идва това на среброто, като повечето пъти е доста по-волатилно. На екрана сега виждате същата тази формация Cup and Handle
т.е. чашка и дръжка от 2011 година. Тогава златото удря пикът си от $1900. След това цената спада до към 2016 година, когато златото удря дъното си от $1050 за унция. В последствие, през 2020 година, златото удря новият си връх и се наблюдава спад после до към $1700. И за последните малко над 2 години дръжката експлодира нагоре, като златото направи 100% доходност. Много подобно нещо може да се случи и с среброто. Ето и доказателство за разликата в волатилността между двата метала. Златото е в жълто и среброто е в синьо. Виждате как линията на среброто е доста по-висока, което сигнализира точно тези цени и по-резките ценови промени. Нека да ви покажа сега същата графика, но по друг начин изобразена. В момента синята линия сериозно изостава. Златото много бързо дърпа нагоре, но тепърва възможността на среброто да изпревари е доста сериозна, тъй като това исторически винаги се е случвало. Виждаме как става през 1980, как става през 2011 и според почти всички експерти точно това предстои и в момента. Добър въпрос, който е хубаво всички да си зададем, е защо цената на среброто и златото се покачва във времето. Отговора трябва да ни е ясен. Това е заради увеличението на М2 предлагането. М2 по лесен начин казано е валутата в обращение. В момента златото пречупи ключово ценово ниво спрямо М2 валутното обращение. Това се вижда на горната графика, но среброто все още не го е направило. Под никаква форма нямаме гаранция, че среброто на 100% ще направи движение нагоре, но на база на доста логика, история и факти можем да видим на къде потенциално духа вятъра. Но както всяка наша лекция, всичко казано е с изцяло образователна цел. Не е предназначено да се приема като финансов съвет. Сега тук съм ви изкарал последните данни от Incrementum за COMEX доставките на сребро. Колкото повече са физическите доставки на сребро, толкова по-добре е това за цената, тъй като физическото сребро е в пъти по-малко от хартиеното. Хартиено означава това, което се пише, че съществува по борси, ETF холдинги, фьючерсни договори и други подобни. В момента продължаваме да имаме рекордни доставки и желание за физическият метал. Само периода от 21, който доведе до скок в среброто от $7-8 буквално за дни, е периода с по-голям обем на доставки, което сигнализира силата на пазара. Но до какво води това? В момента го виждаме до изчерпване на запасите в LBMA, което е главното световно хранилище на сребро. London Bullion Market Association. Не само там среброто започва да се изчерпва. Дори на българският пазар все по-трудно и по-трудно е на големите пазарни продавачи на сребро да намират и продават сребро в наличност. В момента среброто в хранилището на LBMA е на най-ниски нива от почти 10 години насам. А в същото време, както и в предходни лекции, съм коментирал как среброто изчезва. Предлагането от години е по-малко от търсенето, всяка година има недостиг на сребро. Няма как един анализ на сребро да е пълен без да се коментира съотношението между злато и сребро. Много пъти в миналото съм коментирал в наши лекции и преди около 40 дни, когато нивото беше над 100 на това съотношение, коментирах, че среброто е по-вероятно моментно да започне да изпреварва златото и точно това се случи. Нивото от над 100 спадна до 88, но все още сме над средните нива за последните 60 години, които са около 60. Ще следим цената и няма да спра да ви предоставям високо ниво на добавена стойност. Също така не забравяйте да изтеглите и безплатния доклад за сребърните монети отдолу в описанието и най-горният коментар. Ако имате каквито и да било въпроси, задавайте ги в коментарите, чета всичко и отговарям на всичко. Ще се видим в следващата лекция.